Коя е най-добрата приятелка? С която са най-големите ти приключения? С която са най-сладките ти спомени? Която знае кой е твоят цвят? Която караш с първата си кола? С която порастваш заедно, но винаги оставаш дете? Която винаги изяжда тортата? Която запознаваш с най-важните ти хора? Която е до теб? Една от четири жени е преживяла домашно насилие. Тя може да е твоя приятелка. Не се колебай да помогнеш. Виж spasena.org.